Какво става, хора? Значи не искаш направим днескашния трейд рекап. Така, първо да дам малко предистория. Този акаунт на TopStep го купих днеска и това се случваше някъде към 3-3.30. Точно 8.30 на Нью Йорк време. И гледам. Излиза ми сетъп. И аз още не знам как да се оправя с самата платформа, това го нямах допреди това. Натисках десен клик, Market Buy-ове, глупости, обаче пуснахме позиция в крайна сметка. Хитна ни всяко едно типи. Тип 1 хит, типи 2 secured и типи 3 секюрна. Де факто експектвах, очаквах да хитнем ние този хай. Опа. Секунда. Да хитнем ето този хай. Но и аз го взе. И аз просто затворих позицията, защото видях, че маркета не вървеше в посоката, в която исках. Така, сега да ви покажа защо съм предприел да взема този трейд. Така, на 15 минути видях, че е обрано liquidity тук. Филваме 15 минутен fair value gap. Също така имахме order block, което ми добавяше още confluence. Влезнах на една секунда. Влезнах на този кендъл с 5 контракта. Видях, че филва перфектно този fair value gap, както може да видите. И вкарах още 5 контракта. Така играхме с 10 микроконтракта. С 10 микроконтракта исках да бъде текнат този take profit 1, този take profit ми секюрна. Мисля, че бяха около $500. Другите бяха по 300 и нещо. Защото останаха по малко микроконтракти. Де факто това ми беше трейдинг стратегията. Това си е моя лична стратегия, която аз я изработих гледайки ICT. Предположих, че маркета ще бъде булиш поради новините, които чуваме относно Тръмп, Венецуела, заловяването на диктатора там и прочее. И просто бяхме булиш. То беше ясно. Не ми беше пределно ясно. Но очаквах да текнем този хай. Не го направихме. Маркета отвори. Само една секунда да се сваля тук. Мисля, че тук 9.30 маркета отваря. Аз затворих позицията тук някъде. Сега ще ви покажа. Даже на 15 секунди ще ви покажа, за да сме по-точни. Така, не ми харесаха движенията, които се случваха тук и просто затворих позицията, край на позицията. И както може да видите, сега ще ви покажа перформанс става. Там е първият ден, $1160 профит, total PNL, Tradewin 100%, много готино измерване тук на статистиката, много ми харесва в TopStep. Там е първият акаунт, който си купувам. Трейда ми е отнел 32 минути и 55 секунди. Абсолютно всичко може да видиш тук. Това беше като цяло. Някакъв да смятам